Здравейте, аз съм Митко. Днес ще говорим за най-анонимния сайт на света Ask.fm. Значи, както казах, това е най-анонимният сайт. Когато някой започне да ти пише анонимен въпрос, има чувство, че го е страх да се покаже, защото е пълния базлиец и като започне да те обиждат с някакви анонимни въпроси да ти пишат, да не казвам всякакви. Това показва, че те са базливци, не могат да се покажат на живо, кои са тези. Също най-яко е, когато някой да пише въпрос и се покаже кой е. А пък във Facebook най-мразя поканите за игри и някакви хора, които ги познават, да ти пишат покани за приятели и да ти пишат. А другите, които ме дразнат, да пишат някакви публикации да постват, че ако не го прочетеш, ако не го пратиш на 10 човека или 20 човека, да не казвам, ще загине някой от семейството ти, ще умре, нещо лошо ще стане и такива неща. И уния хора, които се правят на истинските звезди, всъщност са някакви други, се правят, че говорят на английски, някакви такива глупости. И последно, тези голи там гадните, които се правят голи, се слагат голи снимки на профила, просто ме дъзнат да си ходят в сайтовете къде. А Skype просто като започнат да ти спамат, а в YouTube и VBlock 7, като започнат да ти дизлайкват клипчетата, да ти пишат хейтерски коментари, те като не могат да се изправят в интернет, като могат да се изправят на живо и да го пушат в интернет, да си гледат работа. Точно това мразя в интернет. Знаете ли какво наближава скоро? Моят рожден ден на 11 юли. Това ще снимаме и ще се забавляваме заедно. От предишните ми клипове си спомняте любимия ми контейнер, ще подарим подаръци на него. Айде. Много искам да порасна бързо и да се науча да карам кола. Да ставам шофьорските курси. Сега ще отидем в контейнерта. Доста страшно ми изглежда тук, наистина много страшно. И ще ви кажа какво се случи веднъж. Значи, слизам тук надолу и гледам тук в гаражите и долу в мазета е само вода, комове, пухове и всякакви други гадни неща от туалетната. И беше супер гадно, гнусно и страшно. И в момента ми е страшно, като гледам и се махам тук. О, добре, YouTube всичко прави и това. Сега ще ви покажа нещо, което да се случи. Само трябва да се седе. Опа. Значи, ето тук в гаражите долу. Да, ето тук там. Доста гадно и страшно изглежда, да. Ето натам, цялата тъмнина. Ето тук, къде е тъмното, ето там. Аз не виждаш кола. И натам. Така. Това е лампите. Да ви покажа. Ето тук. Ето там, ето светлоходите, натам. Сега на следващото място е лампите. Ето какво най-вече. И ето тук където най-отворено. Да, точно така, тук имаш доста, честно да казвам. А сега ще отида до Било. Добре хора, това беше от мен днес, чао! И в коментарите долу ми пишете предизвикателства, аз ще записвам клипчета с тях.